Здравейте, аз съм Скилър и в този видеоурок ще ви покажа как да настроите Live Game Server List да работи на безплатен хостинг. За целта ви е нужна регистрация в някой безплатен хостинг. Аз ще използвам 00 WebHost. Вече съм си качил системката на хоста, настроил съм и връзката за базата данни. И сега, обикновено след като направите тези стъпки, като отворите сайта си, получавате ето това. No servers in Zone 1. Това не е нищо особено, но получавате тази грешка. И ако введете някой сървър, да пробваме да въведем някой сървър. Ако се пробвате да въведете някакъв сървър, няма да ви отчита дали той е онлайн или офлайн. Тази грешка тук е същата, която видяхте в началната страница. Сега намираме Half-Life Steam. Аз съм си намерил един произволен сървър от един сайт. Настройваме зоната да е първа и сейфваме. Сега, ако отидем пак в началната страница, виждате, не се показват играчите дали са онлайн и вижте тук картинки, нищо не излиза. И сега, какво трябва да направим? Ще ни е нужно само да редактираме файлът, ето този файл, Live Game Server List config. Отваряме го. Ето какво представлява този файл. Аз съм си настроил връзката за базата данни тук. Казал съм, че за да мога да влеза в администраторския панел, името и паролата ще бъдат админ. Ако сте забелязали, тук ни дава грешка на функцията realPath. И сега намираме ето тук какво ни пише. Това е ред 126. Тук ни пише, че трябва да въведем целият път до Live Game Server List Files. И той в моя случай е извинете. В случай е ето този. Ето това е пътя в моят случай. Видях в Counter-Strike BG, имаш един урок, в който пише, че за да се премахне тази грешка, ето това, ето тази функция, тази настройка, тук трябва да бъде едно. Едно, тук означава, че няма да използваме тази функция, realPath. Но за мен това е голяма грешка, защото това може да го направим и по този начин ще имаме достъп да видим кои са играчите, които са вътре в сървъра, това и онова. Тук, като изключим тази функция, според мен по-лошо. Тук е много по-добре по начина, който ви показвам. След като настроите тук пътя до Live Game Server List Files, отивате отгоре. Най-отгоре. И ето на ред 11 ще намерите ето това. На този ред е този код. Това е метода. Виждаме тук с едно е този, а с две е този. Значи, ако го направите на едно, ще работи, ще показва сървър дали е онлайн или не е офлайн. Да тестваме дали ще работи. Сега ще кача файла на хоста. Извинете. Машинката ми е малко бавна, но нищо. Понякога толкова се ядосвам, като почне да блокира. Но както и да е. Така, отиваме в директорията Live Game Server List File. И там слагаме нашият файл
Така, сега вече той се качва на хоста. Тук сега ни пита дали искаме да заменим старият с новият. Искаме OK. Така, файлът се качи. Сега отиваме в началната страница, рефрешваме и какво виждаме? Нито грешката се появява, а тук всичко е наред, иконки, глупости и не показва играчите и всичко. Но какво е по-добро? Какво е по-доброто, когато изпълниме, когато направим нещата с тази функция, по начина, по който ви показах по-точно? Ами, примерно, като натиснете тук, ето, виждате какво се появява. Тук виждате сега много повече информация за сървъра. Виждате всички играчи, колко убийства имат, от кога са в сървъра и още много функциите, които са пуснати в сървъра и така нататък. А тук даже може да направите да генерирате и банери, динамични банери. Аз мисля, че ще направи такъв урок, ако има желаещи. И за това е много по-добро. Сега обаче ще ви покажа и по начина, по който един в Counter-Strike BG беше показал, за да видите разликите. Ето тук той не беше написал пътят и тук беше написал 1. Сега да пробваме какво ще стане по този начин. Така, за целта качваме файлът на хоста, ще ни пита отново дали да заменим. Натискаме OK. И сега, след като го качи, отиваме пак тук в началната страница и рефрещваме. Сега какво ще видим? Нито не ни показва картинката, че няма други картинки. По-точно не ни показва иконката на мапа, не ни показва какъв тип е, защото не ни показва, защото така сме го настроили. А пък и сега, като натиснем тук, виждате, нищо не става. Тук ни пише Live Game Server List Path Problem и виждате, не може да виждате тези неща, които искате. Затова използвайте начина, който ви показах и няма да имате проблеми. По този начин тествал съм го, работи и много по-добро от другото. А освен по този начин, който направихме, за да ни показва статуса на сървърите, сега ще покажа още един начин. Той е почти един и същ, но все пак нека да ви го покажа. Отново отваряте същият файл Live Game Server List Config. И най-отгоре търсите отново на ред 11, ето този код. И може вместо 1 да сложите 2. И по този начин пак ще работи. Нека да тестваме за всеки случай. Сега като рефрешнем, извинете, като рефрешнем всичко и като цъкнем тук, отново ще ни покаже детайлите за сървъра. Сега нека да кача файла и да пробвам по начина, по който го направих току-що с... Сега да видим. Пита ни отново дали да заменим. Окей. Сега качва файла. И готово. Сега след като го качи, рефрешваме да видим резултатът. И работи. Така.
абсолютно същото като при първия начин. Показва ви карта, показва ви всичките играчи, които са вътре. Забравих да спомена, аз използвам версия 5.8 на Live Game Server List, но и на 5.7 са подобни нещата. Само където кода на Red 11 е малко по-надолу. Мисля, че това беше всичко за този урок. Благодаря ви.